Здравейте, пак съм аз и пак ще отваряме едно кашонче от Озон. Но преди да започна с отварянето, искам да ви кажа, че вече официално съм от един месец в BookTok обществото и съм супер доволна и супер очарована колко много млади хора четат литература всъщност. В моето обкръжение няма толкова много, може би са един-двама, с които контактуваме и обсъждаме разни книги, но тук положението е страхотно. TBR ми скочи направо до небесата, но няма значение, много се радвам за което. Та, сега по същество. Нека да отворим и да видим какви книги си поръчахме този път. И така, започвам с първата книга, Сапиенс, която е на Ювал Харири. Тя не е за мен. Втората книга е 21 урока за 21 век. Истината е, че въобще не знам за какво става въпрос. Остайница. Най-накрая. Много исках да я прочета. Видях едно много интересно ревю отново в TikTok, разбира се. Така че тези дни ще и дойде реда на нея. И Див бряг. Също много искам да я прочета. Пак от TikTok се заребих. Фактологичност е следващата книга и четвърта поред в кашончето ни. Пета. И кратка история на бъдещето. Пак на Харири. Това са книжките, които си поръчахме този път. Та искам да направя и аз един апел към всички четящи. Продължавайте да го правите, продължавайте да се образовате. Четенето на книги не е само за разпускане, определено кара мозъкът ти да работи, учат се нови думи според мен, мозъкът не закърнява, аз съм в майчинство и определено това е едно бягство и начин, в който да поддържам мозъка ми да работи както преди, когато бях съответно, когато ходих на работа и когато общувах с много повече хора. Така че четете, продължавайте, нека се вдъхновяваме взаимно.